с жълтото отзад. Какво правим? Какво ще му кажеш? Еми, брат, гърмяхме се и те гръмнахме, така без да искаме, сори, ще закараме до болница. Брат, на мен ми се караха, че се гърмях в началото на мината, на старата мина, на дъното. Ми се караха, че се гърмя там. А сега ти ми се правиш тук за едни 10 метра от кафето, брат. Чакай, ти си в мината, брат. Ние не сме в кафето, разбираш ли каква е разлика? Да, а ти разбираш каква е разликата, че така бе да искам да ми изкликнат на оня. Второ, Идите хуя, всичките ще ми идите. Ще бъде плехаре. Вземете си. Франи. Зато и докато ма стреляте, падате от тупаници, нали? Трисплео! Да еба майка ти! Really fucking heavy, you know. What? Aray, bete na po. брат. What? Господин съдя, господин Да? съдя. Да. Слушайте, кажете го пак, господин полицай. Нямам правомощие да помогна на съдята. Ама той по ръка няма как. Ама сега тук излага малко. Защото е по ръка. Слушаме, да. Един комбат пистолет и 50 патрона. Ако ми искате повече комбати, ще ви го кажа. Ще ви го кажа така, за да ме разберете, чукайте се отзад. Без да се затягате. Праш на кафето, бе! Е, сега! Стой! Защо го правиш на кафето? Не знаш ли Кое на кафето? Извън сейф зона е това. Сейф зона. Хубаво имате биф, добре, окей. Ама аз какво съм виновен и добре, и той какво е виновен? 3 часа е маняци, бе. Забавлявайте се малко и ви само стрелба, бе. Бах ти мишките. Вие не знаете какво е генко, бе. Те само това знаят. Ти знаеш какво е генко, бе, маняк? Да, бе, генг да седа на... Той малко, с този маняк, брат, не си, че идвам тук ви казвам... Ти мега неадекватен, ти не Ма кой е мега неадекватен? Не, ма не така не. Стига викали, бе! Детската градина. Много ли те забавно? Айде, мют. Просто това са фулматват всички GBG-те. Джампа, ние имаме повече пантайм, отколкото в ингейм, брат. Айде, лека вино. Оф, 7 ден.